En ass. Няма да е целия маршрут. Ще е примерно по едно билце, 2 най-ново. Кой кленче го? Зато това... Трябва да са олимпийски спортисти. Кое? Не знам. Може и двамата да минем. Ах, това колко че се смея си. Стой преход. Мен ме все едно, често ти кажа в момента. И да си изнервен, не си изнервен, не е да ми пука много. Даже ще ми става още по-весело да ти кажа. Не съм чак толкова уморен, че да... Просто ме е весело, разбираш. Аз в планината винаги ми е било весело.
кучи. Не виждам. Не, още не. Не, още не. Просто много не се задържа едно място. Еми, ако прецениш, се облече сега. Просто дам съвет, защото тук имаме малко напъване и... Ще гореш, ще изжага като се отвориш. В момента, в който се качим горе на равното, можеш да се облечеш. Ай там, на върха. Мога ти засичава после ден и вилация да ти кажа какво сме направили. Ден и вилация мога ти кажа.
Да ти кажа ли една друга крилата фраза? Ти, защото беше споменала там нещо долу, не се сещам какво. Където другите спират, аз давам газ. Не, не, аз не говоря си го в своите. Не, по принцип, нали, долу като бяхме, каза нещо пак, някаква такава фраза. Ма не се сещам. All day, baby, all day. 24/7. Как го казвам? Добре! Да, на върха. Дай малко нагоре, остана съвсем малко, да го качим и там на равното се обличи, се обличи си каквото е мокро.